Здравейте, приятели! Този поздрав е специално за Феро, за неговата съпруга Есенгюл и за техните 3 прекрасни деца Саадък, Мехмет и Нина, за семейството, което носи любовта между Германия и България. Феро всичко си има, сам го е постигнал, от никой нищо не взема, но на всеки е дал. И приятели има, но вече не ги вижда, телефоните не вдигат и от завист не заспиват. Но парата знае обича само смелия човек и сърце, когато има и късмет. А така насане човека с голямо сърце. Знае парата, знае Феро, обича смелия човек и сърце, когато има и късмет. Феро върви напред, Феро не се спира, от Германия до България името му се чува. И пари, и златото, милионите дава за своята жена и сърце, и душа, и живота си дава за своите деца. Сърцето му е, до него е Есенгюл, неговата любов и всичко му е. Саадък, Мехмет и Нина, неговите деца, неговото семейство е неговата сила и съдба. Сам се е издигнал, до върха е стигнал и никой не го пита как е успял. Но парата знае Феро, обича само смелия човек и сърце, когато има и късмет. Знае парата, знае Феро, обича смелия човек и сърце, когато има и късмет. Феро върви напред, Феро не се спира, от Германия до България името му се чува. Феро всичко си има, сам го е постигнал, от никой нищо не взема, но на всеки е дал. И приятели има, но вече не ги вижда, телефоните не вдигат и от завист не заспиват. И пари, и златото, милионите дават за своята жена и сърце, и душа, и живота си дава за своите деца. Ах, Яша, Феро, Яша, Яша е барвалеске, Яша зуралея, Яша теча венге, ромняке, Яша мо прав Феро и си тут баре.